намираме по някакъв начин, сте преживяли вашето учене, сме напълно уверени, че сме създали един продукт, с който нов български университет може да се гордее. Едни интелектуални медийната среда има огромно значение за това по какъв начин сме известни. Искам и се да представя, и то с голямо удоволствие, един наш студент, който е студент за Искам да поздравя първо всички дипломиращи. Мен ме очаква същото нещо след една година. Странно, нали? Уча масови комуникации и пиар, пък с закони се занимавам. Много приятели са ми казали, защо не завършиш право. Не искам да завършвам право, за да не идват разни хора да не лъжат, че са прави, пък аз да им защитавам интереси. Бойка Стоилова, магистър по специалност право. Гергана Даскалова, магистър по специалност право. Десислава Белчевска, магистър по специалност право. Доротея Димитрова, магистър по специалност право.